Честно казано, вярвам, че това беше най-великото политическо движение на всички времена. Никога не е имало нещо подобно в тази страна и може би извън нея. А сега то ще достигне ново ниво на значимост, защото ще помогнем на страната ни да се възстанови, ще помогнем на страната ни да се излекува. Имаме страна, която се нуждае от помощ, и то много. Ще оправим границите си, ще оправим всичко в нашата страна. Ние направихме история тази вечер и причината за това ще бъде именно тази, че преодоляхме препятствия, които никой не смяташе за възможни. Сега е ясно, че сме постигнали нещо невероятно в политически план. Вижте какво се случи. Това е просто безумно, но е политическа победа, каквато страната ни никога не е виждала досега. Искам да благодаря на американския народ за изключителната чест да бъде избран за ваш 47-ми президент и ваш 45-ти президент. И на всеки гражданин ще се боря за вас, за вашето семейство и за вашето бъдеще всеки ден. Със всяко дихание ще се боря за вас. Няма да почивам, докато не осигурим силна, безопасна и просперираща Америка, която заслужават нашите деца и която заслужавате вие. Това ще бъде златната епоха на Америка, това трябва да постигнем. Това е великолепна победа за американския народ, която ще ни позволи отново да направим Америка велика. Освен това, след като спечелихме ключовите щати Северна Каролина, Джорджия, Пенсилвания и Уисконсин, сега водим и в Мичиган, Аризона, Невада и Аляска, което ще ни донесе поне 35 електорални гласа. Спечелихме и народния вод, което беше страхотно, много съм горд. Спечелването на народния вод е чудесно, наистина чудесно. Това е прекрасно усещане за любов. Усещане за любов в тази голяма зала с невероятни хора, които стоят до мен. Тези хора бяха невероятни, изминаха този път с мен и ще ви направим много щастливи. Ще ви накараме да се гордеете с гласа си. Надявам се, че един ден ще погледнете назад и ще кажете, че това беше един от наистина важните моменти в живота ми, когато гласувах за тази група хора, заедно с президента и за тази група страхотни хора. Америка ни даде безпрецедентен и мощен мандат. Взехме обратно контрола на цената. Това е също чудесно. Също така изглежда, че ще запазим контрола и над Камарата на представителите и искам да благодаря на Майк Джонсън. Мисля, че той върши чудесна работа. Искам също да благодаря на красивата ми съпруга Мелания, която е първа дама и чиято книга е номер 1 в продажбите в страната. Можете ли да повярвате? Тя свърши чудесна работа, много упорита работа, за да помага на хората. Искам да благодаря и на цялото си семейство, на невероятните ми деца, които са наистина невероятни. И накрая, искам да благодаря на милионите трудолюбиви американци в цялата страна, които винаги са били сърцето и душата на това наистина велико движение. Минахме през толкова много заедно и днес се появихте в рекорден брой, за да донесете победа, каквато никога досега не е имала. Това ще остане в историята като деня, в който американският народ си възвърна контрола над страната. Това е голяма чест за мен. Искам да ви благодаря и ви обещавам, че няма да ви подведа. Бъдещето на Америка ще бъде по-голямо, по-добро, по-смело, по-богато, по-сигурно и по-силно, отколкото някога е било досега. Бог да ви благослови и Бог да благослови Америка. Благодаря ви много.